Продължаваме напред. Тейлор Суифт е личност на годината за 2023 година на списание Тайм. Така певицата, която е също милиардерка, бизнес магнат, режисьор, актриса и продуцент, получава още едно сериозно признание за работата си. Това обаче, което ни направи впечатление още, за да се захванем с темата, е, че Путин и Си Цзинпин бяха сред финалистите. По темата поканихме доцент Георги Лозанов и Валерий Тодоров, колега журналист. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Чудя се дали веднага да започнем с финалистите Путин и Си Цзинпин или все пак да кажем няколко думи за Тейлор Суифт. Заповядайте, доцент Лозанов, по инициативата. Той въпрос е, че интересна е ситуацията, но той е триъгълник. Да, триъгълник. Тя е, да, предпочитана пред тях. Той е осмоъгълник, защото 8 бяха. Те има много, но така те бяха в център. Все едно, че какво да ви кажа, в България, да, ако има такава класация, вместо Певски и Костин Костадинов да изберат Белослава. Интересна аналогия. Защото какво казва този избор след всичките това, след цялото какво дълго показва, говорене, да, за двамата президенти руския? Показва, че Америка избира Америка, че се връща към себе си, и то от хубавите либерални времена, когато изкуството е един тип либерално въобще поведение, което Суифт е демонстрирала, сега се оценява. Оценява се публиката, която цени, тя прави най-големите концерти, бие рекордите на Мадона. Тази консумативна култура, в хубавия смисъл на думата, масова култура, която привлича големи аудитории, която е и далеч от малко от цялата истерия на новите средства за комуникация и мрежи, защото тя пълни стадиони, тя не е Инстаграм герой. Да. И заедно с това, тази културна индустрия, която помним от 90-те години, на миналия век, от началото на този, това е едно връщане към либералната Америка, и това, че тя не е черна, е бяла, е също едно хубаво напомняне, че прекалената политическа коректност не е политическа коректност. Добре. Господин Тодоров, може би тук, освен да изкоментирате и вие като начало избора на Тейлор Суифт, може би е хубаво да кажем как се стига до тази класация като финал, като избор. Как протича като регламент? Двама държавни лидери. За да правим изводите. Двама държавни лидери. Един крал има в тази шотлистата, от която се избираше. Така че избор е интересен, но наистина Тейлор Суифт е един, можем да кажем, и медиен феномен. Да напомним, че тя е на пета позиция в класацията на списание Forbes за най-влиятелните личности в света. И там преобладават също жените. Да напомним, че тя нейният албум е най-стримвания албум по признанието на Билборд. А думата Суифти всъщност беше в конкуренция с думичката Рис, която спечели като дума на годината в Оксфордския речник. Блумберг е призна за милиардер след това забележително турне. 66 концерта в 23 страни и над 900 хиляди печалба. И по този начин тя достигна 1,100 млрд. Според оценките за богатството й. Но което е по-интересното, че всъщност тази нейна продукция, онова, което тя дава, е един медиен феномен, защото тя съчетава предимствата на старите и новите технологии, на старите и новите медии. И така експертите казват, всъщност тя прави един вид разкази за времето, използвайки всичко. Съгласен ли сте тук в този ред на мисли с доцент Лозанов, че това е своеобразно връщане към либералното? По-скоро обстоятелствата позволяват да се направи този избор. Едва ли има и сред музикалните, от шоумените, в шоу-бизнес човек, който да е постигнал за толкова кратко време толкова много успехи. Обяснихвам се, защото пак се сетих какво каза доцент Лозанов, ако я правим тази класация тук при нас, да, че Певски, Костадинов и ще спечели Белослава. Ами не, виж, аз, въпреки че в класациите на списание там, в повечето случаи имало политически лидери, но да припомня, че класацията е за личности, групи,
и явления, които нали, са най-влиятелни на годината. Отдалечава ли се тази класация от политиката? Всъщност и вчера, когато говорихме с продуцента Виктория Ангелова по темата и се чурихме дали да я направим, дали ще бъде интересно. Така, признавам си, че тя настоява в случая, че това е любопитно за зрителите. Си говорихме за посоката, че тази класация сякаш с... този финалист, Тейлор Суифт, се отдалечава от политиката. Можем ли обаче категорично да заключим на фона на тези финалисти отново името на Владимир Путин? Да, с тези финалисти, обаче с този избор има такова нещо, в крайна сметка, който в всички случаи имаше, да използвам тази дума, риск да бъде избран Путин. Аз знам, че тази класация е за най-влиятелен, с най-голям... така да се каже, присъствие. А кой позиционира имената, лицата? Присъствие. Хората ли ги посочват? Това е вътрешна система, по която се прави тази селекция. И въпросът е, че обаче изборът е много важен. Mm-hmm. Защото Путин само миналата година трябваше да спечели класацията злодей на годината, която нападна Украина. И ако сега, колкото и тая класация да не е оценка реално на качества, а да е оценка именно на медийно присъствие, на влияние, би било много лош сигнал, ако се беше появил той. Така че в това отношение действително избора между Путин, да кажем, и Суифт е политически избор, който е съществен. Може и в себе си да носи нещо, което е наобща като чели посока, доста тревожна, неизвестно оттегляне на Съединените щати от големите политически битки. Нека да напомня, че в класацията на там е попадал Хитлер 38 година, Сталин 39 и 42 година. Много, там са почти всички американски президенти, някой по два пъти са номиниран. Хенри Кисинджер, даже той попада с двойка с Ричард Никсън като несъвместима политическа двойка, въпреки че те работят по-късно заедно. Да напомня, че класацията е и за понятието. В случая виждате Барби присъства в краткия списък. Там е американския войник, застрашаващата земя през годините. Така че списанието прави един опит не само личности, но и понятия, които се утвърждават да ги посочи като влияние. Сега можем да спорим, след като и Тейлор Суифт попада и в други класации, дали шоу-бизнеса трябва да присъства в една така силно политизирана класация, но можем действително, когато правим преглед на това, което постигнала на 33 години, само за една година Тейлор Суифт, това е уникално. Добре, възползвам се от възможността, че сте тук, за да ви попитам по една друга тема, защото излезе информацията, че са насрочени президентски избори в Русия, говорейки за Путин. Президентски избори насрочени за 17 март. Вие веднага казахте преди да влезем в ефир, че не е ясно дали Путин ще се кандидатира. Какви са ви прогнозите изобщо за предстоящите президентски избори? До този момент не е заявил, че ще участва, но едва ли може да имаме съмнение, че тъй като изборите са през март, вече няма време. Да се яви някой. Да се яви някой, а и който и да има доста, има 4-5 екзотични фигури, които са заявили вече, че ще участват. Ясно е, че те са така някакъв вид мизансцен и по-скоро ще дадат екзотика на избора в условията на война. Но ще има такива, за да има екзотика. Избори сигурно ще има. Не, сега. Кандидатури имам предвид. Ще има кандидатури, вече са заявени. 4-5 кандидатури. Има ли някоя по-ярка от тях? Не съм запозната, признавам се пред нашите зрители. Как да кажа, като изключим Григория Влински, лидера на партия Ябълко, всички останали кандидатури са по-скоро комични, отколкото реални фигури. За масовка, грубо казано. Доцент Лозанов, финални думи. Не, действително няма в момента, за съжаление, руското общество готовност да извърши промяна. Ние очаквахме, че войната постепенно ще накара руснаците да осъзнаят, че те са също толкова жертва на тази война, колкото и украинците, и да потърсят сметка на своите лидери, на своя лидер основно, за това, че я води. Но не се получава така. Влиза една националистична идеология, тип национал-социалистическа, която продължава да му дава на Путин преднина, и предполагам, че по пътя на тази идеология ще се възпроизведе
и на следващите избори. Благодаря ви, господа, за този разговор. Беше за мен лично много интересен. Както казвам винаги и надявам се и за вас, уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден. Утре обаче отново в 9 ще ви очакваме тук. Хубав и спокоен ден.